1019 са подадените заявления за подпомагане на първокласници и осмокласници в област Шумен за тази учебна година. Наска Асенова е майка на 5 деца. В 7-членното им семейство има и първолак, и осмокласник. Подала е декларации за подпомагане на 2 вноски по 150 лева и за двете деца. Категорична е, че сумите не са достатъчни да подготви децата за училище. До сега са купили само учебните помагала за клас. Какво ще направиш сега, когато януари месец получиш другите 150? За какво планираш ли ги? Изобщо нищо не планирам. Ще купим якета, едно яке ще е най-малко 50 лева струва, едни обувки ще купим и не знам, само за едното ще стигнат. Голямата е на 19, имам на 15, на 13, на 12 и най-малката вече. Всичките учат. За тези семейства, чието деца поради здравословни причини не могат да постъпят в училище, все още има възможност да получат държавна помощ. Ако деца поради здравословни причини не са успели да постъпят в съответния клас, пак казвам първи и осми клас, до 6 месеца от началото на учебната година могат да кандидатстват, като тези здравословни причини трябва да бъдат удостоверени от лекарска консултативна комисия. Около 40 семейства през миналата година се е наложило да възстановяват изплатените 300 лева. Освен, че трябва задължително информация, че са постъпили, това е едната, и съответно да няма допуснати 5 неизвинени отсъствия, което означава, че на всеки етап от учебния процес ние продължаваме да имаме обмен на информация с Министерство на образованието. За миналата учебна година са отпуснати средства в помощ на семействата на 1188 деца. Запазва се тенденцията първолаците да са по-малко от осмокласниците.